Уважаеми родители и гости, приятели, ето че неусетно измина първата учебна година в родното училище. Заедно с вас и нашите учителки ние учихме, растяхме, преодолявахме трудности и се забавлявахме. Вие винаги бяхте за нас. Благодарим ви да подкрепяте и обеща. Днес последният ни час ще е едно необикновено пътешествие. Като си помагаме заедно в отборите, заедно ще посетим чужди места, открием на съкровища с човека и човешкия дух. Какво точно е това, ще разберем като се открием. Намерим ли ги? Те ще останат с нас цял живот. Те ще ни помагат да не се отчаиваме и да печелиме най-важните си битки. Спогом, Моничко, букваче, мой учител любим, весело ми макар, че трябва да се разделим. От вълнение си забравихме бе малко. Няма страшно, не се притеснявайте. Всеки може, всеки знае, своята буква те познай. Ало, я вземи буквара и от приказката стара Валтер и Реда прочети. Какво ще казиш ти? Сложна работа е тая, аз по себе си не знае. Всичко половин година и най-трудното отмина. Вече мога като батко да чета спокойно батко. Направо съм страхотен, първокласник, грамотен. Буквите изучихме и вече с тях да пишем. Знаем, с тях отиваме далече. Буквите се учим и растем. Буквите започваме тогас по най-добро, тогас по нас пътха. Те ни водят прекъснато час, повече помощи в имунността. С буквите от днешен говорят книги лошеници добри. Букви простори ще ни разтворят ясно ще разлив. Браво! А сега да потегнем с нашия кораб Нептун и да открием 5 ключа на знанието, с който ще отворим нашето съкровище. Готови ли сте, капитани? Да! Готови ли сте? Да! Така, страхотно! Драги
Ставаме. Тръгна Рачо капитана да преплува океана с пароход. Тръгна Рачо с 300 раци, с 300 обични моряци. Тръгна Рачо с 300 раци, 300 обични моряци. Трябва ли за съкровища? Кой ни обича съкровища? Капитана да преплува океана с пароход. Тръгна Рачо капитана да преплува океана с пароход. Тръгна Рачо с 300 раци, с 300 обични моряци. Тръгна Рачо с 300 раци, 300 обични моряци. Браво! Ето, че пристигнахме на първия остров. А това е островът на гласните звукове. Я да видя, кой ще открие първия ключ? Ще помоля да отгаднем загадката. Кристиян, Давид, Захари, Дориан, Ерджан и Сергин. Така, слушайте внимателно. В морето се гмурни и гласна буква извади. Готови ли сте? Старт! Азбуката свята. Това от солунските братия. В моите стари дето учи и играе. О, обича да училище, тук влика извън наука. Елфичка сметва част и храни. Игри родини в летен зной и снежни зими. Така, айде да чуем сега всички буквички и да видим дали ги знаем. Кои бяха? Криси? А. О, У, И. Всички тези звукови наричаме ги Гласни! сега да ги залепим на нашата разказа, защото вече са уловени. Страхотно! Браво! Справите се чудесно! Ето, че заслужено получихте първия ключ от нашето съкровище. Продължаваме нататък. Отиваме на следващия остров. Виждам, че гласните ги знаете, а сега е време да познаете кои са тези звукове Л, Р, М, Н и кратко. Търсим буквичките Л, Р, М, Н и кратко.
Намерихме ли ги? Я да ги кажем пак, давай, започвай. Л. Ти си? Като поканаме иглича на поляна. Майко мила, моя обич е закрила. И кратко на буква И прилича на подмалка шапчица над ничо. Народът не любиме, дава ни българското име. Ръпът предоставя сгаря, че изучихме буквара. Страхотно. Хайде пак да ги кажем. Л. М и кратко. Р. Тези звукове наричаме ги Сонорни. точно така. Те съдържат звук и шум. Айде да ги хванем при нашата дъска, да ги така, да ги залепим. Страхотно! Напредваме с ключовете и вече имате втори ключ за нашето съкровище. Продължаваме ли нататъка? Да? Да! Към следващият остров, капитани. И така, отиваме на острова на... Я да видим, кои са тези звукове. Често с нас си играят и се крият, за да не ги познаеш. За да ги познаеш, ти проверка трябва да направиш. Ито излизат Дориан, Даниела, Димо, Симона, Максим и Катя ще помагат с това предизвикателство. Търсим буквичките, кои са те? Така, подвидички и подхорали с изкриви звукове са гласни. Браво на вас! Виждам, че са ви ясни. Да слушаме с буквичката Б. Б. България, в нея весел и щастлив живея. Б. Песента изпята в похода през планината. В е рак, в планината, който среща през зората. В е фар, пролиза мрака. Пръв приятел на моряка. Да, ръкавче, без което нам в сърцето. Да, цветното ни знаме, където си любов ограме. Г е гълъбчето бяло. Симон. З. За Съзнание. съзнание и книга на далечите достига. С. Сне. Свобода мечтана. Свобода мечтана. Обоците и Завещана. завещана. Трудна думичка. Жан житал зелин след полята благодатни. Шан без шал и без качулка ще стане следена шишулка. Г е гълъбчето бял, мирен изгъв полетял. К е клазодрузен, дето сбира знания детето. Отно, сега да чуете. Излизат Кристиян, Ерджан, Кристиян и Арда.
много често се бъркат. Така. Християн. Слънце ги узнава, гайде своя сега. Че фоника ти кака, Дождь, скъркал за крака и в пролета не чаква. Ю, пресо ли е добре да отидеш на море? Я знаех небослов, ясен път за цял народ. Страхотно! Сред съгласните ни умни има тихи, има шумни. Ала няма, има звучни и беззвучни, ала няма скучни. Залепваме ги на стеската. Нашите моряци са много изморени от този улов, с тази жега, да побързат паничко, да, може да се. Вижте къде речицата и че скачат като надпревара. Ту се хващате речицата, се крият из булвар. Не играете не снежничка, мои буквички добри. Ще ви събера самичка, ще ви пребера дори. Знае всички сте талиса. Къв, не крий се, ма ела и ти. Я елате най-отпред. С вас започват имената на двамина славни братя. Кирил, именото с вас искам да напиша аз. Страхотно, браво! И на този остров получаваме още един ключ и това е вече златен ключ. Нали така? Браво на вас, деца! Знаете всички буквички, може да четете. Сега започваме. Ставаме. Буквичките са ми ясни, престъпните се на брой. Не остана още малко. Колко ключа събрахме? 3. Така. Трябват ни. Колко ни трябваха? 5. Трябват ни общо 5. Значи 2 остават. Браво, Криси. Така. С тази песен, с буквичките стигнахме и до следващия ни остров, който ще ни заведе до едно място, което е обичано за всички. Ако направим кръстосlovието правилно, в първата колонка ще получим името на наше любимо място, където обичаме да се връщаме. Вашите баби, дядовски, майки, вие сте оттам. Така. И започваме. Така. В първата колонка е моя пръв учебник. Започва с буквичката Б. Яни? Буква. Добре, заповядай, ела да го запишеш. А вие ще помагате да казваме, букуваме, нали? Да пишем, първата е написана. Б. И последната. Браво!
Слушаме внимателно. Така. Част от геометрична фигура, който може да го намерим когато се съберат двете стени във всяка една стая. Криси? Ъгъл. Браво! Хайде да помогне на Криси да го напише. Още пак не с ъгъл. Браво! Така, на трето. Пролетно цвете започва с буквичката Л. Има 1, 2, 3, 4 звука. Кристиян. Лале. Заповядай. Айде да помогнем да го напише. Л. После. На четвърто място. Част от човешкото тяло започва с буквичката Г и има 1, 2, 3, 4, 5 звука. Втори? Глава. Страхотно, браво. Да видим Г, Л, А, В, А. Хайде да помогнем да го напише. Г, после. Браво! А знаете ли какво са създали двамата братя Кирил и Методи? Трябва да видя гора от ръце има ли? Анабел? Азбука! Заповядай, Ладе, да пишеш. Думичката, хайде да помогнем. Това е И така, на морска тема, водно животно, само с 3 букви. Започва с Р. Риба. Р, И, Б, А. Не, риба не става. Защото риба има колко звука? Тук има само 3. Р, И, Б не става. Защото трябва да са 3, а риба с 4. Друго кое ще? Рак, браво! Р, А, страхотно, браво! И така, следващото е да познаем любимо занимание на всички деца. Започва с буквичката И. Игра. Така, айде да помогна Димо да пише. И. Но остана още последна и получаваме четвъртия ключ. Така, вкусен есенен плод. Какво обичаме за капване през есента и е много полезно. Така, Криси дига ръца, Анабел. Ябълка. Адриана? Ябълка. Заповядай да го напишеш. Хайде да помогнем. Б. Я, Б, Л, Браво! Изпълнение ли от бурните води на морето ли, от силния вятър ли, какво от жегата? Но малко се не са разтакава с ползачката, но за това спокойно училище да затвърдим. Нормално, няма страх от болния, нормално всички се притесняваме. И така, деца, какво попълнихме в първата видишка? Я да видим. Какво пише тук, Хриси? България.
България! Точно така! А какво е за вас България? Ивана? Браво! Адриана? Лято. Лято! Лятото сме в България. Браво! Аплодисменти. Преквате? Коледа! Трябва да се спустите. Яни? На плаж, да, коректно. Макси? Почивка, да, добре. Освен хубаво море, какво имаме още? Големи, какво? Планини. Ходите ли на Балкан? Марти? Да си видим те родителите, по-скоро твоите близки, нали? Баби, дядовци, роднините искаш да кажеш. Криси, за теб какво е България? Баба и дядо, точно така. Някой още нещо да добави, иска ли? Добре, Кристиян? Да скатеиш на планини. И може също да се играеш с снега, ако има страхотно. Значи имаме забавление и за лятото, и за зимата. И така, нашата родина България се намира на Балканския полуостров. Знаем колко е красива. А сега ще изпеем една песен за нашата родина. Така, сядайте, браво, деца! Справихте се чудесно! Така, а коя е столицата на България? Браво! И така, продължаваме с красотите на нашата държава, да разкажем за нея и да получим и последния ключ, с който ще отключим нашето съкровище. Кой ще ни каже нещо? Дориан, Яни, Димо, Ерджан, Анабел, Ади. Дориан? Купува си татко вино и ми сладко земя рай. Слънце, Младо или невинно? младо Сърце младо или невинно, да. сърце младо и невинно, за теб тръпка и край. Мили ми са планини И на север, и на север, и на юг. Драги ми са равнините, набраздени с наши пут. Но стани сладка дума ще да бъде този кът. Дето Дунав ваден струма и Марица си текат. Вяраш предната къщарка, верне ви отпред. Тука майчина малувка, сетих най-напред. Тука по-слепите стари, не веднъж играх. Тука съвестни другари, скачах и се смеях. Къщички на лето, злати, като судим и мил, и за царските палати ме бихте сменил. Свободно. Българче и силна, майка мен е такива. Аз съм българче и силна, майка мен е родила. С хубаво си благала билна. Адриана, Нади. Аз съм българче, силна майка мен е родила. С хубост и блага обилна, моята родина е много мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мен. Аз съм българче, свободно.
игрите и ето, че получавате и последния пети ключ. Така, браво! Сядаме. Имаме два гладни, да. А сега Кристиян иска да ни каже нещо. Криси, Давид, Сергин и Захари. Кристиян, последният. Мънечко Давид и ние сме на глад. Той ден влезе така и учител и това. И книгите ни върхочина И книгите ми върхочина отдъхват този час. отдърват този час. Свърши учебната година, Свърши учебната година, завърших я и аз. завърши и аз. Любимата ни класна стая, Любимата и класна стая, отгласовеих ти, дойде на ученето края, дойде на ученето края. започват весели игри. Започват весели игри. Добре, Сергин, ти си с Богом на тетрадка. Спогон тетрадки сини, спогон и тинчин любим, частата ми днес е пълна само с песни и игри. Очакваме се към много игри, на които играят децата. Но най-добрите игри им донасят горещото лято. Горещото лято! Ставаме всички. Но въпреки това, вие се справихте чудесно, положихте страшно много усилия в цялата учебна година, така че заслужавате заслужено и да отворим нашето съкровище. Какво се намира вътре? Я да видим. Сладка монети, дали? Така, започваме с най-голямата награда, това, че всички са грамотни и могат да четат и да пишат. Както виждате, още ни трябва. Нормално е за толкова кратко време, нали, да има леки пропуски. Но следващата година ще извикам един по един и тогава ще раздам. Следващата година постепенно ще затвърждаваме. Децата, знаете, че имахме и клас доджо, в който нали, всеки получаваше точки за това как се справили с домашните, по време с четене, писане и така нататък. И грамота за най-много точки имат. Това са Анабел и Яни. Анабел има 20